Здравейте, аз съм Владислав, тук сме Калян и ние сме The Best Gamers. Както обещахме, ще играем хорор игрички. Първата хорор игричка, която играем е Five Nights at Freddy's 3. Да, Калян, кажа, че взема звука, не го чувате. Да, аз не знам какво се прави, но... Гъл съм от... Това грамадното е, че... Как ще спра с това? Значи да ви кажа, гледал съм малко от клипчетата на играта, тъй че знам горе какво се прави, но... Малко бърно, така тъй че. Не... Ми до някъде. Дам само, че трябва да гледаш камерите, тук се затварят. С двойното на тук се затварят камерите. Да, ме едно play audio, какво прави? But you'll also be a part of the show. It'll make it feel really authentic, I think. Now let me tell you about what's me, my pet. We found another set of drawings, always nice. Значи, по принцип са 5, но отделно после имате там още една 6-та и 7-та, не 7-та, тая е допълнителна, която вие си правите чудовище на каквото си искате. 6-та е да можеш да те уволнят. Не, 6-та е да могат да дадат повече пари. На 7-та нощ те уволняват, защото си потрошил работите. Иначе историята е, че там... Да не, пицарата на Фейн някакъв си мъж облечен в костюм. А се облякал като робот. Такова като Голден Фред се облякал. И там облякал някакви деца. Не мога говори тук, че не се чуваш. Five Nights at Freddy's 2 то показва, там има едни мини игри, където показва, че един мъж ги увлича наистина, само че тези роботите са нещо като... Те са като добрите хора и ги спасяват децата. Не, стройни за да ги убият нещо такова. Значи, този, който е самия мъж, нещо, не знам точно какво става, само че той превръща телата на децата в тези роботи и роботите също са децата, нещо такова беше. Не, историята е, значи, вие играете с портиерата. Не е така, аз съм го гледал много пъти. Затваряй си мутрия, аз съм го гледал. Историята е, значи, вие играете... Вие играете с убиеца на петте деца. Не го слушайте това. Значи, портирате мек тоз, който вие играете, е убиеца на децата. Тези роботи искат да ви убият, защото те са духовете на децата. Са в тези роботи. Роботите ви преследват, защото искат да ви убият. А в Five Nights at Freddy's, това мини играта, вие сте всъщност този жълтия човек, а не жълтия... Кажете го. Лилавия човек. Пет часа, дами и господа. Вау! Ааа, отсляхме първата нощ! Това е много забавно. Не знам дали ще чуя за това, че ще говоря малко по-високо. What the fuck? А, значи трябва да се движи. О, това е първата игра. Те да ме стреляте, ако прави. Ей, мършо. Я ще идам наляво да видя. Добре, може има. А, фоу, ми трябва да следвам това. И лава е коренома, и лама! А, ми да.
Трябва да сега тук се появи един розов, трябва да го следвам. Follow me! И накрая ще се появи My Golden Freddy. Да, това е чехъл, че долу. Виж ерор. Не мога мръдна, трябва да отидам долу. Ух! Не иди, има бръка с брат ми. Благодаря, че мога се включите. Значи ще снимаме две нощи, защото е дългичко все пак. Да, защото все пак една нощ, защото все пак един час договарям 3 нормални минути. Той ще стои тя общо. Мисля, че към 20 минути да ми идем. Не, май тап. Абе, като ти цапна ли, че аз съм се обърна. Много стигна тапака. Значи, кога на осън ще на фармата 32, той стигна само до 5-та нощ, а аз съм превъртял 5-та нощ, но стигна до 6-та. Ай, ако стига! Превъртях единицата, но само че на фармата 32 на 6-та нощ умирах постоянно. Уу, къде то отсигане! Разказват в сторито как се появява, няма ти кажа, че много стат. Видя ли го тоя мангал при малко? Това ми иска. Мога ли как съм го гледал? Ма няма ти я кажа. А, ще ми я кажеш. Има. Бе, па това как съм го гледал, кой ми се правиш? Не е псо видял, е. Па това ако означава пистолет? Ух, няма био е, ще му пупя. Моя книга е... Селин. Даме. Бъркеше с прото нещо. Не, по-добър съм от тебе. Момента не се чуваш, нали знаеш? Трябва да дойдеш до мен да ме слушаш. Бъдеш ти в този клип, много ще се смеем. Всички много ще се смеем в бъдещето. Ще говоря малко по-съм, защото може би не се чува от камерата. Сот принцип намалям, майка ти! В вентилацията има... Майка ти, трябва да ти ставя вентилацията, когато да направиш е. Ай, бе! Бе, това е много си зле, бе! Ари, бе, играй по-добре, бе! Блъкни малко, бе! То е много стресно. Хелло? Майко, видях някакъв! Ще друг гледам какво. Майка ти, това ми иска ръкова. Ух, сори, извините. Ооо, бля, това беше една виделица. А, видях ли това тега хвърна? Я слушайте. Боже, ме страха. Тук се играе CS, дами и господа, слушайте. Еми да има някакъв цигани при мен. Хелло? Брат, страх ме. Къде ти го и страх? Страх ме, ако скочи пак някакъв такова. Пак някакъв си на много. Ей, там ги друга. Кво става с камерите? Звучи кой задка на цвистър е болтал. Той не може да се намали звука. Затова е говори по-високо! На играх не може да се намали. Не може! Да, сигурен съм! Не смеха. Той няма смисъл. Майка ти, какъв беше ти!
Ух! Това не е псувня! Ух, ма! Сие съм много добър. Може да го трябва да направим много по-пълки, че трябва да ще го правим, но... Ще го слушай, ще си... Часа! Хай! Сама стреснеш и ще стане нещо. Значи, вигате какво трябва да правят, значи трябва да проверяте тук репортал и ако където пише Error, трябва да го натискате на самото това. А това работа, мисля, че третия път се опа. Майка ти! Това ми скалка! Добре, това беше... Ще потрясим другия път, в другия епизод, във втора нощ. Няма да се опитаме втори път. Ще видим, пушно го направим. Аз бях, ние бяхме без геймърс. И чао! Чао! Довиждане! Почетигам тази мъсна игра!